пак сме заедно, скъпи приятели, с вашите въпроси. Сега се спирам на въпрос, изпратен от Андрей Андреев, който е почитател на Формула 1 от много години, но се интересува възможно ли е да имаме български състезател отбор в някаква сравнително близка перспектива Формула 1. Много се говореше за Владо Арабаджиев, какво можем да очакваме по този въпрос. Значи аз мисля, че точно в периода, в който Владо Арабаджиев стигна до едно добро ниво на представяне в GP2, темата за едно евентуално българско участие в Формула 1 бе много актуална. Много дълго коментирахме и обяснявахме в онзи период, че следващата стъпка е още по-голяма и още по-трудна и още по-скъпа от всички направени до момента. Значи проблема с участието в Формула 1 в момента на първо място е свързан с това, че всеки един състезател, който получава място в някои от отборите, по един или по друг начин обезпечава тима, който го ангажира с една много сериозна сума пари. И това е само последната точка за влизане във Формула 1. Не, разбира се, с всички пилоти е така, но стандартният път в момента за достигане изобщо до високо ниво в автомобилния спорт е свързан с страхотни инвестиции, които да бъде направен от един екип, да бъдат направени от един екип състезател в най-ранна възраст, картинга, след това издигането в самата иерархия на картинга, участието в отделните шампионати, говорим за 100, 200, 300 хиляди евро на година, след това участието в малките формули с още по-големи суми, участието в сезоните в GP2 от 1 до 3, 4 милиона евро на година, всички тези пари трябва да бъдат намерени, било то от спонсори, било то от физически лица, аз не смятам, че някой би могъл просто така да инвестира някакви пари в проект, който изобщо няма яснотата, че ще успее да възвърне всички вложени в него капитали, какъвто и да е таланта на един пилот. Много трудно може да се прогнозира, че той със сигурност ще стигне до Формула 1. И сега, като приложим всичко това към България, изключително малкият ни пазар, не е атрактивен за големите компании, много трудно наистина да очакваме, че изобщо е възможно в така по-близка перспектива някой състезател, дори той да има огромни средства, дори все пак да намери някакво спонсорство, да е в състояние да осигури целият този път нагоре до достигане на най-високите нива на спорта. Единственият шанс все пак това да се случи е, ако в наистина сравнително по-ранните нива се стигне до програма, подобна на тази, която има Red Bull или на тази, която има McLaren от някой състезател, но пак казвам, националността има значение и тя не е в полза на пилотите, които тръгват от нашата страна, но ако се стигне до някаква подобна програма и подобна структура да изведе конкретен състезател до Формула 1. Такъв е случай, примерно, с Фетел, такъв е случай с Ван Дорн сега, който започна от много ранна възраст да бъде наблюдаван от Макларан, получи тяхната подкрепа и ето сега през следващата 2017 година ще бъде вече титуляр. 2018 година вероятно може да бъде и водач на Макларан, просто защото демонстрира изключителен талант. Просто за да се тръгне изобщо по пътя и да се стигне до някъде, трябват изключително големи средства. Изключително големи средства в страна като нашата се намират изключително трудно. Това мога да ви го кажа от опита, който имам с голяма част от българските млади пилоти, опитвали се по един или по друг начин да се изкачат нагоре в йерархията на автомобилния спорт, включително Владо Арабаджиев. Благодаря на Андрей Андреев и до скоро!